Така. Ами започваме. Буба и Ема са с мене, това е странно. И наистина се чувствам. И наистина се чувствам странно и така. Като два етажа по-надолу започваш да гледаш света, просто защото се чувствам ниска. Но както казва Ема, съм на нейното ниво. И минахме през въртяща се врата, която никога не трябва да се прави. Но ще видим къде са ограниченията за специалните врати за цифрана колела. И сега къде отиваме, да не се съм съжалявам и да не е много.